обикновено още в първите 15 минути разбирам защо кожата на човек не се оправя. И не защото човека не се грижи за нея, а защото много често кожата отдавна се опитва да каже нещо, но никой до сега не я е чул. Затова на консултацията при мен първо не гледам кожата. Слушам цялата история. Какво е правено върху кожата? Какво чувства човекът? От какво е отчаян? Какво иска да постигне? Докато записвам всичко, аз вече започвам да виждам връзките. И чак след това клиентът ляга тук и го гледам през лампа-лупа. Тогава започвам да показвам на човека какво всъщност виждам. Къде кожата е претоварена? Къде са потискани симптоми? Къде кожата дава сигнали, които са били игнорирани твърде дълго време? Тогава клиентът обикновено се обръща и ми казва: "О, значи не съм си въобразявал." След консултацията получаваш ясен и структуриран план. Включваш домашна грижа, както и професионални процедури. Всичко това в посока за постигане на резултати. Но най-важното е друго. Излизайки от тук, излизаш с усещането, че най-накрая разбираш какво се е случило с кожата ти. Ако отдавна усещаш, че кожата ти иска да ти каже нещо, можеш да попълниш заявката за консултация в сайта на moitakrasota.com.